Здравейте, Марио Дел на Пертук или Арпул Шеслук. Искам да кажа, че всички мои клипове са творчески, че аз съм ги правил. И сега ще показвам как да сложите текстчър памък на Minecraft. Идете в Google и пишете, направо спешно на български. И пишете Texture Packs for Minecraft. След на този линк. Сега ако ми се отвори, ще бъде чудо. О, не всъщност тук. След се тук на Texture Packs. Тук долу ви излизат Texture Pack-овете. И си изберете някой. Например, аз си изберам това. Сега ще цъкаш. И цъкате на Download Texture Pack. Сега чакате да се инсталира. Аз ще паузирам докато ми се изтегля. 3. Здравейте и пак съм тук. Тук при мен е един приятел. Днес, както казах, ще покажа как да си направите Texture Pack на Minecraft. Копирате го. Къде беше? Копирай. Спичвате. Не, аз вече това го обясних в предния клип, който е гледал. Точка Minecraft и влизате в папка Texture Packs. И тук поставяте Texture Pack. Добре, сега пак сега ще паузирам. Всъщност ще спра. Не, няма как. Чакайте, ама то ще се вижда. Да, ще се вижда. Добре, сега виждате в Minecraft. Съкърваме шибания Minecraft. Какво е, брат? С Виктор. Сори, че казах името. Но ще правим. Ето тук, ето го Texture Pack и отвори пак. И готово цъкате и вие готово всичко. Също така с Виктор ще правим сега едни епизоди на как беше. Ще правим едни епизоди на Sniper Ghost Warrior, нали така, Вики? Това е от мене, надявам се ви е харесало. И чао.